Добър вечер на 24 октомври. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим по-важното от деня накратко. Кандидатът за кмет на община Панагюрище Никола Белишки снощи беше гост в студио местни избори на пазарджишката телевизия Телемедия. В предаването той очерта дългосрочните цели пред община Панагюрище. Линк към запис от предаването можете да откриете в сайта pia-news.com. Създадена е необходимата организация българските граждани, които нямат издадена лична карта или не притежават валидни документи, защото са загубени, откраднати, повредени, унищожени или с изтекъл срок, да имат възможност да упражнят правото си на глас. Служителите от звеното при областна дирекция на МВР и районните управления в региона ще работят и на 27 октомври от 8.30 до 19.30 часа. От 29 октомври до 1 ноември включително ще се проведат безплатните профилактични прегледи при лекари от клиниката по съдова хирургия на МБАЛ Унихоспитал. Консултациите, които са ежемесечни, ще са от 9 до 13 часа. Инициативата на съдовите хирурзи от болницата в Панагюрище да бъдат провеждани профилактични прегледи през последната седмица от всеки месец, за което няма да е необходимо направление, ще продължи до края на тази година. Клубът на експертите към Научно-техническия съюз по минно дело посети СРЛ Медет. Експертите гостуваха в дружеството на 22 октомври, а сред членовете на клуба са преподаватели в Минно-геоложки университет, геолози, обогатители, проектанти и други специалисти, които са участвали в изграждането на повечето предприятия от минерално-суровинния бранш в страната. Представител на софтуерния гигант VMware се срещна с учениците от 11 и 12 клас на село Нешобончев във връзка с националната образователна кампания «Моето първо работно място». Регионален клуб «Традиция Панагюрище» съвсем скоро ще финализира своя нов значим патриотичен проект. Изработването на реплика на знамето на 27-ми пехотен чепински полк, патрон на клуба. Средствата за реализирането на проекта са събрани от членовете на клуба. Дръжката на знамето ще бъде 3 метра, а на върха му ще стои български лъв. Оборище се раздели с бившия си капитан Георги Стефанов. Последните мачове треньорското ръководство на тима не разчиташе на 31-годишния футболист и в крайна сметка двете страни прекратиха взаимоотношенията си по взаимно съгласие. Състезателят на клуба по лека атлетика Оборище Иван Иванов при изключителна конкуренция с 18 елитни лекоатлети в 6-километровата дистанция се класира втори след Еркан Низан от Варна в националния шампионат по крос-кънтри. Шампионата беше и селекция за участие на Балканския крос в Черна гора. Такива бяха новините на 24 октомври. Екипът на Панагюрска информационна агенция се разделя с вас с пожеланието за спокойна вечер.